Здравейте, приятелчета! Ако някой не е разбрал, да се включим и аз. Темуто раздава парички. И нали, който смята, че е измама, нали, нека си смята, който не смята, да действа бързо, докато има време. През този линк тук отваряте тук в профила ми в TikTok, правите една бърза регистрация. Получавате 3 евро моментално бонус за това, че сте се регистрирали. Оттам насетне вече, след като направите регистрацията, получавате уникален линк, който да раздавате на своите приятели, да публикувате в социалните си мрежи и да каните нови хора. Като за всяка една покана и за всеки един регистриран човек ще получавате парички, които парички са реални, можете да си ги изтеглите, не са под формата на ваучери за пазаруване. Ако някой не му е ясно точно за какво иде реч, може първо да се регистрира. Регистрацията отнема точно 15 секунди, изисква само имейл и парола, да си свали приложението, да се логне и да ми пише на лично съобщение тук или в Instagram чрез този бутон и респективно да му поясня точно как се случват нещата. Много е важно, хора, докато още има тази промоция, пак казвам, не се изисква да инвестирате пари, време и така нататък, просто една кратка регистрация за 15 секунди и оттам насетне вече разпространявате линка, който ви давате му за привличане на нови потребители в самото приложение. Така че действайте, дързайте. Който го направи, може да пише в коментарите, че се е регистрирал през моя линк. Ако има въпроси, пак казвам на лично съобщение в Instagram или тук, но ще отговарям само на хора, които са се регистрирали. Благодаря на всички за отделеното време, за вниманието, живи и здрави и печелете докато може. Чао!